Здравейте хора, аз съм Дълма и днес ще играем GTA 5 и пак ще играем с брат ми. Тази писта много ми харесва, брат ми е точно до мен. Не, т.е. той е чак в края. Ето го, точно зад мен. И както гледах, има доста резки завои и аз тъй, че там не съм много добър. Може и да закъсаме. И смятах да почна на рафт да играя. От тази събота, ако имам време, ще отида, ще си кача от един мой приятел. Мали, какви са те лилави чудовища, бате. Ако сте забелязали, сега малко по-бързо за енторото ми. Видях, че Shadow си е взел новата кола, но не знам дали аз да си я взимам, дали си струва изобщо. Но със сигурност ще си я вземем. Мали, къв лоурайд. Уху! И ще настигна. Може да не го чувате сега, защото в момента микрофона му е развален леко. Аз съм виновен за някои неща. А този всеки път играе с нас, че сме трима по-приятно е. И се приби като лайно. И аз... защо стана така? Фак. Изпуснах джекпойнта. Уху, зелена диря. Мали... Като гледам, сега ще има стънтове, кръгчета или какво там се наричат. Омага. Мали, накосам. Как се ударих като някой дебил. Деляне да знаеш, че така ще бъде клипа, съжалявам, но така е единствен начин да се вижда по-хубаво. Ако не се вижда много по-хубаво, съжалявам, аз съм виновен. Но имало проблем с изчисленията. Но за миналия клип Делян е виновен. Няма да го съдим, но не чак толкова лошо. Ако искате, мога да направя 15-минутно клипче с състезания. Ау! Ай, как се завъртях. Нямам търпение, си взема новата клавиатура. Опа! Това е много красиво. Тук трябва да си взема от срещната къща. Ако искате, мога да пускам музика на това. Не знам. Вие кажете. Аз нямам никакъв проблем. Видях го. Само да ви кажа, аз съм последен. Ако не сте видяли, извинявайте, че съм забрал да ви кажа. Те са много по-напред. Би трябвало да ми виждате на картата. Ако забелязвате в тунела ми е много по-хубаво. Не ми е като на Shadow, леко да ми... Тоест, мече, кажете ми в коментарите дали е точно като на Shadow Hex изглежда в тунелите или е по-добре. И... може и нещо друго ми споделите. Да знаете, че мога и да пускам... искам да разбера, ако някой може да ми пише на това клипче, да ми пише как се стримва на живо в YouTube. И да стримвам, защото сега ми е много трудно. И почти стигнахме финиша. Не! О май гад! Бати, как се насрах. Добре. Сега ще го правим. Не ни пречи. Ще се правим на пичове. Опа! Дали ще успеем да го направим? И успяхме! What the fuck? Хайде!